Лойд Клайн, който за няколко дни бе в България. На 29 години Лойд Клайн е един от най-младите и най-талантливи стилисти от своето поколение. Обучението си по дизайн на интериора той завършва в Лондон. Лойд си представя архитектурата в движение и точно модата се оказва идеално средство да осъществи мечтата. Се връща в Париж и създава дизайнерско студио за висша мода под свое собствено име. Скоро привлича вниманието на японската финансова къща Яга Теушо и през март 92 година е вече художествен директор на най-старото дизайнерско студио Гре. След разделянето си с собствениците на Гре миналата година, Лойд Клайн започва собствен бизнес и много скоро амбициозните му проекти добиват голяма популярност. Последната му колекция, представена в Опера Комик, в Париж тази година има огромен успех. Вие сте за втори път в България. Каква е целта на вашето неофициално посещение? Причините да дойда отново в България са повече от една. Първо, имам много планове, които искам да осъществя в страната ви. И второ, това е една тайна любов, за която вие ще имате възможност да разберете след време. Това означава ли, че ще ви виждаме по-често в България? Да, разбира се, ще идвам често тук, може би веднъж месец. Дрехи с вашата марка носят много звезди. Бихте ли назовали някой от тях? Наистина обличал съм не една звезда, обличал съм звезди на френската музика. Мои дрехи носят Патрик Люкас, Аманда Лиер, която е една изключително интересна личност. Актрисата Джоан Колинс, която е американска звезда. А сега, след второто си посещение в България, имате ли предвид да обличате и някои български звезди? Ще започна с вас. Много ми се иска да създам модели специално за вас. Все още не познавам добре шоу-бизнеса ви, но от това, което успях да забележа, е, че българските жени са изключително красиви. Освен модния дизайн, с какво се занимавате в свободното си време? Въпросите ви са малко нескромни и объркващи, но аз ще ви отговоря. Свърших немалко работа тук, срещнах се с много хора. Свободното си време предпочитам да прекарвам на симпатични места с симпатични хора. Предполагам, че обичате да ходите на дискотека, защото в България вече два пъти посетихте дискотека Спартакус. Да, наистина бях два пъти там. Обичам да посещавам нощни заведения и съм човек, който живее пълноценно нощно. Намирам този живот за изключително интересен. Това беше причината да прекарам част от свободното си време тук, по тези места, където видях и много интересни неща. Вие сте звезда. Означава ли, че хората, с които се движите, хората от вашата компания, също трябва да са известни? Истина е, че когато си в шоу-бизнеса, непрекъснато се сблъскваш с звезди от сцената, с приятни хора, какъвто е случаят с вас. Току-що се запознахме и вие много ми харесахте това, затова държа да ви опозная още по-добре. Професията ми непрекъснато ме поставя в групи от артистични личности, с които се чувстваме чудесно. Въпреки това обичам да наблюдавам живота от ежедневието, както това ми се случи тук в България по време на пътуването ми с един влак. Реалният живот за мен той е много по-важен, по-интересен от иллюзорния. Не бих искал да живея изолиран от определена група. Как мислите, дали вашите посещения в България по някакъв начин ще се отразят на създаването на нови модели, ще се отразят на колекциите ви? Пристигайки в България, веднага ми направи впечатление това, че много от елементите на националните ви носии могат да се използват в модата и с тях да бъде създадена интересна колекция. Със сигурност това би ме вдъхновило за следващите ми колекции. Все още се колебая, но сигурно ще си открадна някои малки идеи от вас. Je crois que on va peut-être trouver des petits des idées que je vous ai volées. Разбрах, че подготвяте нов парфюм. Има ли възможност след време да го видим на българския пазар?
Да, ще го видите на българския пазар. В него има и частица от България, защото той съдържа розово масло, което е вашия специалитет. След тези две посещения в България, предполагам, че имате вече някакво отношение към това как се облича българката. Какви съвети бихте й дали вие като стилист? Ако искате да послушате съветите ми, първото нещо, което бих казал на българската жена, е да премахне цветовете. Аз съм привърженик на едноцветното, което предполага използването на интересни аксесуари за акцент. Лично аз обичам черното, откъдето и съветът ми. Обличайте се в черно. Intéressant, mais moi j'aime le noir. Habillez le bon nom. Лойд Коен се срещнахме и в столичния хотел замъка Хранков. Въпреки, че във Франция дизайнера избягва медиите, пред камерата на Звезди в ефира той бе благосклонен и ни допусна по-близо до себе си. Така ние надникнахме в неговата спалня и баня и разбрахме защо толкова обича България. Оказа се, че дойката на Лойд Коен е била българка. Заедно с дизайнера бяхме и в фитнес центъра, където Лойд Коен сподели, че във Франция ежедневно поддържа спортната си форма. В края на този месец знаменития дизайнер отново ще бъде в България, за да продължи своите проекти с българския си асистент Василин Йорданов. Това беше всичко от нас за тази вечер. Аз съм Юлиана Дончева и ви пожелавам приятна вечер от името на целия ни екип.